Приятели, днес ще ви покажа играта 8 Ball Pool на Miniclip. Като в случая ще използваме ето тази програмка тук, Xmode Games. Накратичко ще ви обясня какво представлява тази програма. Тази програма задължително работи под. Тоест, ако не ви е рутнат телефона, съжалявам, но няма как да стане. Самата програма Xmode Games представлява един списък с модните игри. Ето виждате. И когато инсталирате някоя игра от Google Play Store, съответно трябва да сравните дали има тук тази игра. Ако я има, дърпате се от Google Play Store и инсталирате мода. Мода автоматично се инсталира. Ето аз в случая вече съм си инсталирал мода за 8 Ball Pool. Автоматично ви го дърпа и ви го инсталира на фона. Тоест, вие няма да имате да теглите самия мод, да търсите папки, да инсталирате и така нататък и така нататък. Тази програма върши абсолютно всичко това вместо вас. Може би два малки недостатъка бих казал са постоянчите реклами в тази програма, но според мен вече няма приложения без реклами, затова може да не е чак такъв недостатък. Друг недостатък е факта, че когато деинсталирате някоя игра, самия мод си остава на вашия телефон. Съответно заема определено място. Затова влизате ето тук в More, давате Manage My Mods, избирате мода и давате Uninstall. Това е всичко. Мода се премахва от вашето устройство. Самия мод за 8 Ball Pool представлява удължаване на спомагателните линии. За съжаление няма да мога да ви демонстрирам това в игра, понеже когато вляза в самата игра и програмата, с която записвам десктопа си, просто спира. На принципа на читването през браузър. Тоест, тази програмка е точно като да читнете браузърната версия с Cheat Engine. Затова има достатъчно туториали в YouTube и форуми как да го направите. В случая аз само ви показвам как става това за Android. Ами, това беше всичко. Надявам се да не съм пропуснал нещо. Да, сега се сетих, че когато излезете от тази програма, ето за тези иконки става въпрос, когато излезете от тази игра и пуснете, да речем, някоя от иконките, които са ви на десктопа или в менюто, мода няма да сработи. Затова задължително трябва да пуснете Xmode Games. Влизате си в Xmode Games, избирате играта, която смятате да играете и давате така Launch. Както казах, надявам се да съм ви бил полезен с нещо. Ако имате някакви допълнителни въпроси, можете да ги зададете като коментари. Довиждане и до следващия път.